Това е подарък за малката ни дъщеря. Дъщеря? Какво? Кой сте вие? Никога няма да бъдеш част от нашия екип. Добре, махай се от тук, иначе ще те наплюя сериозно. Хей, какво правиш? Не можеш да плюеш. Може би това са истински призраци? Призраци! Не ви познавам. Родителите ми загинаха в автомобилна катастрофа. Никога не сме попадали в автомобилна катастрофа. Кой ти каза това? Амина, това е капан. Те не са истинските родители на Мун. Шшт! Мила, какво има? Защо ми говориш толкова грубо? Зарязваш ли ме? Сериозно, моля, не дей. Сега ще платя. Моля те, не ме напускай. Обичам те, скъпа. Баба, омахай се от тук. Това е тоалетната на момичетата. Чакай, какво? Тя иска да скъса с мен. Скъпа, не ме оставяй. Моля те. Тъпли си. Ако не си тръгнеш сега, ще кажа всичко на директора. Добре, махам се. Мила, моля те, не ме напускай. Моля те. Напълно откачил. О, кой си ти? Натрапници! Всичко е наред. Ние не сме натрапници. Ние сме тук за нашата дъщеря. Дъщеря? Коя е вашата дъщеря? Дъщеричката ни се казва Мун. Тя учи тук, във вашия кампус. Мун каза, че родителите й са загинали в автомобилна катастрофа. Вие призраци ли сте? Не сме призраци. Ние сме обикновени хора, като всички останали. Лудвиг, да вървим. Хе-хе, шегувам се. Не ме е страх от призраци. Стеф, виждала ли си червилото ми? Да, ето. Стеф, сериозно ли? От половин час го търся. Можеш да кажеш, че е при теб. Добре, момичета, да тръгваме? Мун, добре ли си? Изглеждаш някак бледа днес. Винаги съм бледа. Днес сънувах кошмар. Сякаш сънуваш нещо различно от кошмари. Представи си, да. Какво сънува? Сънувах, че ставам обикновен тинейджър, точно като всички вас. Отиваме ли? Слушай ти, вещице, колко пъти съм ти казвала да не разхвърляш страшните си кукли с кампуса. Слушай ти, Манди, администратор, тази кукла не е моя. Спри да ме лъжеш! Никой друг в кампуса не носи кукли освен теб! Манди, всеки може да е донесъл тази кукла в кампуса. Знам, че е тя! Не разбираш ли? Казах, че не е моя кукла. Ние донесохме тази кукла в кампуса. Това е подарък за малката ни дъщеря. Дъщеря! Здравей, Мун. Мун, това за теб ли? Да, така е. Мун е нашата малка дъщеря. Да. Какво? Пуканки, вкусни пуканки. Леле, днес нямаше нито един клиент. Понка сигурно ще ни се скара. Не ни обръща внимание. Тя е там и играе Roblox. Какво? Хайде, сериозно ли? Не може да бъде. Понка, искаш ли да ни помогнеш? Ние всъщност работим тук. Чакайте малко. Не виждате ли? Заета съм. Привет, приятели. И така, промених решението си. Връщам се в нашия отбор. Екипът на най-добрите. Гофи, премести се. Къде ми е работната униформа? Какво? Бабъл, напълно ли си полудял? Ти предаде нашия отбор. Така че изчезвай от тук и върви при приятелката ти. Няма да се върна при нея, защото я зарязах. Бърборко. Тя те заряза. Аз се зарязах. Кълна се в майка си. Не ме интересува кой кого е зарязал. Ти си предател. Махай се от тук. Няма да те върнем в отбора. Предупредихте. Знаете ли какво? Вървете по дяволите всички. Вие сте куп неудачници. Аз съм готин тинейджър и всеки отбор ще ме приеме с отворени обятия. Ти си неудачникът, магаре. Я вижте какво иска. Обратно в отбора. Трябваше да мислиш с празната си глава преди да си тръгнеш. Намерих Камил! Баща ми е готин, нали? Той е супергерой. Да, спасява хора от пожари. Бенси, твоят баща също ли е супергерой? Аз мразя баща си. Той ни напусна, когато бях на 3. Сериозно? Да, каза, че отива до магазина за хляб и така и не се върна. Това е толкова тъжно. И така, баскетболисти, виждали ли сте една странна двойка тук? Какво искаш да кажеш, странна двойка?
Днес една странна двойка дойде в кампуса. Казаха ми, че са родителите на Мун. И така, тях търся. Чак, какво говориш? Мун няма родители. Те са починали. Изглежда, че са живи, защото днес ги видях с очите си. Мъж в черно и жена в черно. Може би наистина са призраци? Призраци! Чак, тук няма призраци. Отиди да ги потърсиш някъде другаде. Психо. Ако ги видите, обадете ми се веднага. Добре, че нашите родители не са ни изоставили. Щях да се радвам мама и тате да са изоставили теб, защото ти ме дразниш. Пак ли започваш? Трябваше да изоставят теб. Защо мен? Защото съм родена първа, което означава, че съм по-голяма и е по-важна от теб. Родена си 1 минута по-рано, а се фукаш. Коя си ти и защо ме наричаш твоя дъщеря? Мун, ние сме твоите родители. Не можеш ли да ни познаеш? Аз съм твоята майка. А това е баща ти, Лудвиг. Днес не е денят на родителите. Родителите могат да идват в кампуса само във вторник. Какъв е този спектакъл? Не ви познавам. Манди, можеш ли да ги изгониш от тук? Като искаш, изгони ги ти и прибери подаръка си. Стеф, разбираш ли какво става тук? Не. Мила, не искаш ли да прегърнеш мама? Разкарайте се! Не ви познавам. Родителите ми загинаха в автомобилна катастрофа. Не се тревожи, скъпа. Живи сме. Нормално е да не ни разпознаваш. Мина доста време. Да. Вие наистина ли сте и родители? Да. Избрахте грешното училище. Аз не съм ваша дъщеря. Не мълчи. Кажи нещо. Сладурче, липсваше ни. Не сме катастрофирали. Кой ти каза това? Баба ми каза, преди да се озове в лудницата. Лъжа е! Изглежда, че семейство Адам се е събрало. Това не е моето семейство. Аз съм сама. Мун, може би те наистина са твоите родители. Щом са ми родители, трябва да имат документи. Нямаме документи, но имаме нещо по-убедително. Лудвиг, покажи. Това са нашите семейни пръстени. Аз имам един, а в Лудвиг има още един за малката ни дъщеря. Запазете семейните си пръстени за себе си. И куклите също. Мун, скъпа, къде отиваш? Какво е станало с нея? Да вървим след нея. Браво на Найс! Намерил си и работа. Да, и аз ще си намеря работа за лятото, през ваканцията. На автомивка. Какво? Да, казват, че там плащат добри бакшиши. Ако измениш колата добре, можеш да спечелиш $100. Ей, момчета, какво става? Баба, махни се! Какво искаш? Нищо, просто исках да попитам. Чухте ли, че целият кампус говори за родителите на Мун? Оказва се, че не са починали. Защо те интересува? Просто е любопитно. Исках да го обсъдя с вас, момчета. Да го обсъдиш? Я изчезва от тука. Добре, нека го понесваме заедно. Вземете ме във вашия екип. Ще ви нося вода, ще ви подавам топките по време на тренировка. Забрави, Бабъл, никога няма да си в нашия отбор. Добре, махай се от тук, иначе ще те наплюя сериозно. Какво правиш? Не можеш да плюеш. Мун, как си? Всичко наред ли е? Дойде да ми кажеш, че съм лъжкиня ли? Говори си, не ме интересува. Мун, не се притеснявай, ние ти вярваме. Благодаря, но това не ме улеснява. Мисля, че трябва да разберем това. Тук нещо определено не е както трябва. Нека проследим тези родители. Тихо, идват. Мила, не дойдохме при теб с празни ръце. Донесохме ти подаръци. Лудвиг, покажи. Сладурче, това са черни дъвки. Точно каквито обичаше в детството си. Ние наистина искаме да поправим всичко и да възстановим отношенията си с теб. Махнете се от мен и си вземете черните дъвки. Защо настояват за Мун? Тя каза, че не иска да ги вижда. Мила, искаме да ни простиш и да ни обичаш. Лудвиг, виж раницата, която ти купихме за училище. Малък, сладък ковчег, нали? Добре, щом
казвате, че Мун е ваша дъщеря, имате ли поне няколко семейни снимки заедно? Да, всеки има семейни снимки. Разбира се, че да. Лудвиг, дай ги. Ето ви, нашата семейна снимка. Това съм аз, това е Лудвиг, а това е малката ни дъщеря Мун. Това е Лудвиг с Мун, а това съм аз с нея. Еха, това е наистина малката Мун на снимката. Дори това ли не е достатъчно, за да докажем, че Мун е наша дъщеря? Лудвиг, сега ще се разплача. Мила, моля те. Скъпа, мисля, че е време да си тръгваме. Да, любов моя. Жалко, че малката ни дъщеря не ни вярва. Лудвиг, да вървим. Чакайте, мама и татко. Винаги съм знаела, че сте живи. Това е чудесно! Сега отново сме семейство! Мила, много се радвам! Мун, аз и баща ти трябва да отидем някъде, а ти можеш да пробваш новата си раница, докато ни няма. Лудвиг, последвай ме! Защо не толкова време? Какво стана? Защото трябваше дълго да убеждаваме твоята Мун, че сме нейни родители. И какво? Убедихте ли я? Тя повярва ли ви? Разбира се. Казах ти, че сме професионалисти в това, което правим. Да, професионалисти. Дано не лъжете. Амина, това е капан! Те не са истинските родители на Мун. Шшт! Всъщност смятам, че надхвърлихме работата си и заслужаваме бонус. Да, бонус. Никакъв бонус. Ще получите това, за което сме се разбрали. О, добре. И се погрижете никога повече да не ви видя тук. Ние също не сме особено развълнувани да сме тук. Еха! Това е капан! Приятели, сложете лайк на видеото, абонирайте се за канала, щръкнете на камбанката, чакайте нов епизод. Ние трябва да отидем при Мун. Чао на всички! Как да вляза в кампуса? Наистина ли си влюбена в Камил? Какво каза тя? Нищо не чух. Имате ли деца в реалния живот? В 4 зад училището. Разбрали? Ще се разберем тет-а-тет. В кого? Влюбена? Амина. Манди? Целуна? Моля, върнете ме в отбора. Пак ще се държа добре. Не разбираш ли, Бабъл? Ние не приемаме предатели обратно. Предател! Моля ви, върнете ме обратно. Понка, какво да правим с този предател? Съжалявам го. Добре, предател, ще те върнем, но само при едно условие. Ако абонатите ни гласуват, да те приемем обратно. О, благодаря ви, хора. Вие сте най-добрите. Няма да ви разочаровам. Честна дума. Днес ще отговаряме на въпроси на абонати. Лузари, с нас ли сте или не? Дано не. Какво мислиш, Понка? Да, хайде да затваряме. Защо стоиш, Бабъл? Сега си с нас. Да тръгваме вече. Здравейте, приятели! Днес снимаме дългоочакваното видео, което всички толкова искахте. Въпроси и отговори. Юху! Помолихме ви да ни зададете няколко интересни въпроса в коментарите, а ние избрахме някой от тях и сега ще отговорим. Юху! Но преди да започнем, искам всички тук да се изпотят, за да кажат само истината. Добре. Обещавам да говоря истината и само истината. И ние обещаваме същото. Обещавам да казвам истината. И аз ще кажа само истината. Обещавам да кажа истината. Също обещавам, че ще говоря истината и аз. Обещавам. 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 Добре, първият въпрос, за който всички са най-любопитни, е как да влязат в кампуса. Всъщност най-важното е да бъдете възможно най-мотивирани, много талантливи и да ни пишете в коментарите или в телеграм-канала Kikidu Campus. Четем всички коментари. Или пишете на съобщения на Камил, или изпращайте видеа на себе си колко сте талантливи. Може би някакви необичайни танци или пеене. Ако наистина сте готини, ще се свържем с вас. И ще сте с нас.
Следващият въпрос е към Дилан. Дилан, ти американец ли си? Чакай, познанията ми по география, дай ми минута да си спомня. Ами, да. Следващият въпрос е към Лора. Този е доста труден. Готова ли си, Лора? Всички момчета са любопитни за това. Кого ти обичаш? Погледни натам. Аз обичам целия кампус, защото... Да, разбира се. От момчета до момичета. Въпросът гласи просто кого обичам. Обичам кампуса, защото това е второто ми семейство. Скучно. Бо! А кои от момчетата обичам, ще научите в следващия епизод. Не! Момче! Бенс, разбира се. Моето момиче! Забележете как тя казва, разбира се. Ето какво пита някой. Имам въпрос към целия кампус. Защо вие, Дилан, Бабъл, Понка и Гуфи, се наричате лузери? Обществото не харесва хора, които не се вписват. Страхуват се от тях и ги избягва. Ето защо ние сме лузерите. Ние приемаме това. Следващият въпрос е от нашия абонат Адел Жукова. На колко години е сестра ни? Тя е на 0 години. Тя е само на 11 месеца. И тя ще стане на 1 годинка на 27 декември и ще празнуваме хубаво. Ще поканим приятели и ще направим готин купон. Юху! Следващият въпрос е към Манди. Манди, наистина ли си влюбена в Камил? Вау! Не знам. Добре, да. Какво каза тя? Нищо не чух. Това е добре. Да продължим. Тя каза да. Да! Следващият въпрос. Ще се появи ли някога директорът на кампуса или е просто герой? О, това е доста сериозен въпрос. Не, той не е просто герой. Разбира се, директорът съществува. Какво би било едно училище без директор? Да, скоро, може би, но само може би. Но не 100%. Възможно е той да се появи в епизодите. Така че следете ни. Следващият въпрос е от Ксюня. Кога Манди ще бъде уволнена от длъжност администратор? Охо! Какво? Това е грубо. Никога. Какво ще правя аз? Без партньор? Аз не съм ти партньор, Чък. Аз съм администраторът, а ти си охраната. Схвана ли? Знаеш ли какво? Гласувам за. Да я уволним. Въпрос от Лиза. Вие се карате през цялото време в епизодите си, а всъщност приятели ли сте? Не, аз мразя всички. Кампусът е едно голямо семейство! Аз и Бабъл всъщност сме най-добри приятели. Жалко, че толкова много неща остават зад кадър. Но ние имаме свои влогове. Гледайте ги! Да преминем към следващия въпрос. Това е за пъзел. О, това става интересно. Кого обича пъзел? О, дори и аз не знам, между другото. Нямам идея. Можеш ли да ми кажеш това като тайна? Това е тайна. Не мога просто да ти кажа. Вижте, пъзел каза, че има момиче, което харесва. И това е всичко. Ще видите следващия епизод. Следващият въпрос е към Лора. Това е много интересно. Имаш ли деца в реалния живот? Има още. Защо обичаш Бенс? Аз нямам деца. Какво говориш? О, нека не! Има 30 деца! Мисля, че просто ще избяга. Децата са само в плановете ми. И тези планове дори не са за скоро. Децата не са за скоро.
Значи след 2 дни. Не, след 5 години, вероятно. Не по-малко. А защо обичам Бенс? Не знам. Добре, въпрос от Кнедли. Олив, излизаш ли с някого в реалния живот и имаш ли деца? От Найс. Найс ли? Опа, има ли нещо, което не знам? Да? Определено нямам деца от Найс, не го обичам и нямам гадже, така че ми пишете на съобщение. Ако си голям, красив, имаш кола, личен самолет и имение, пиши ми на съобщения и може би ще ми станеш гадже. Следващият въпрос е от Марк Олейник. Кого обича Амина? Приятели, аз съм твърде малка за това. Пъзел ли? Не. Аз обичам майка си и баща си. Да. Добре, броим го. Така, следващият въпрос към Понка. Гуфи, брат ли ти е? Това не е боливудски филм, но имаме еднакви носове, почти еднакви очи, чела, уши. Да, тя ми е сестра! Казаха истината. Това е истината. Те са брат и сестра. Да, защото съм виждала някои странни снимки. Хайде стига. Следващия въпрос. Бенс, обичаш ли Лора? Въпрос от Анютка. Ще отговоря по същия начин. Разбира се. Еха! Добре, така. Кога за първи път започнахте да публикувате в YouTube и кой беше първият, който измисли Кикидо Кампус? Започнахме нашия YouTube канал през 2015 година, когато аз бях на 5, а Амина на 2. Еха! И когато започна кампуса на Кикидо, започнахме го... Вече е 3-та година. 3-та ли? Значи малко повече от 2 години. И първият, който го измисли... Майка ми, да, ако не греша... Ние определено знаем. Така мисля. Аз не съм ти майка. Както и да е, дори те не знаят отговор на това, така че нека продължим. Кой е Оги? Пишете в коментарите. Дали Камил изобщо беше прав? Да преминем към следващия въпрос. Добре, следващия въпрос. Пазил, искаш ли да се върнеш в баскетболния отбор? Всъщност, понякога ми липсва. Беше забавно с момчетата, но сега играем по-добър баскетбол. Печелим всички състезания и сме най-добрият отбор. Защо да искам да напусна най-добрия отбор? Така че, не. В 4 зад училището, разбрали? Ще се разберем тет-а-тет. Кой каза, че ще те оставим да се върнеш? Без бой. Предстоят много важни преговори. И много дълги. Следващият въпрос е към Чък. Наистина ли си полицай? Аз съм полицай Чък. Имайте това предвид. Не охрана. Не Чък, а полицай Чък. Еха! Следващият въпрос е от Заека Рада. Някой в кампуса целувал ли е Манди доброволно? Между другото, имаше слухове, че Манди е целунала Бабъл. Ого! Бабъл не е чувал за това. Обърнете внимание на факта, че Бабъл се изчерви при това. Винаги се изчервява. Може би това е новата двойка тук. Мисля, че Бабъл и Манди са страхотна двойка. Идеални са един за друг. Много перфектни. Гледайте в следващия епизод как Манди кани Бабъл на среща. Какво ще криеш от нас, Манди? Въпрос от Кул Бен за близначките. Как се запознахте? Добре, да започнем с това, че аз съм родена минута по-рано.
Общо взето, така се запознахме. Поли видя този свят малко по-рано от мен, но това не означава, че е по-готина от мен. Тя също ме дразни. Следващият въпрос е от Соня. Въпрос към целия кампус. Какви зодии сте всички? Аз съм Рак. Аз съм Козирог. Аз съм Дева. Аз съм Везни. Аз съм Дева. Аз съм Скорпион. Аз съм Зодия Стрелец. Аз съм Овен. Аз съм Зодия Стрелец. Аз също. Аз съм Козирог. Аз съм Близнаци. Аз съм Лъв. Аз съм Лъв. Стрелец. Козирог. Зодия Близнаци. Скорпион. Аз съм Близнаци. Следващият въпрос е от Степан. Може ли повече за Найс? Да направим това веднага. Помогнете ми! Добре. Колко струва твоята чанта, която носиш вече 2 години? 3000. Колко струва прическата ти с боя за коса? Около 3000 на месец. 3000 за какво? За тези опашки ли? Каква е разликата? Тениска 2000, панталони безценни. Купени преди 4 години. Маратонки 10 хилки. Чорапи безплатни. Приятели, пишете в коментарите дали ви харесва облеклото на Найс и бихте ли се облекли така. Добре, следващият въпрос е доста често срещан. Защо Лея е толкова лоша? Нека започнем с това, че не съм лоша. Просто си мисля, че съм най-красивата, най-умната и... Вие просто завиждате, защото искате да сте като мен. Какво? Лея, наистина ли мислиш така? Греша ли? Да! Мисля, че Лея е единствената, която мисли така. Лора! Сега искам да попитам аз, Лора. Камил, сега сам ли си? Нека просто да кажа, че... Дилан, не можеш ли? Харесваш ли някой? Това е труден въпрос. Не мога да отговоря просто така. Харесваш ли някой? Не, тайна е. Не знам. Ето, Камил каза, че е тайна, така че нека не ровим повече и да прочетем следващия въпрос. Сигурна съм, че харесва някой. Правилно. Вау! Следващият въпрос е от Оляна към Манди. Манди, искаш ли да си в екипа на Амина? Какво? Не знам. Добре ми е да съм си администратор. Аз имам собствен екип. Да, мой собствен отбор. Изобщо нямам отбор. Първо, аз не бих я приела. Не бих те молила за това. Тогава не дей. Аз имам Чък. Той е много забавен човек. О, и преминаваме към следващия въпрос. Следващият въпрос е много интересен. Защо момичетата винаги носят къси поли? Харесва ми, че винаги са с къси поли. И на мен. Това е така, защото късите поли са модерни. Ние винаги сме модерни. Приятелки! Следващият въпрос е към потребител Айма Банана. Как Бен стана капитан на баскетболният отбор и защо непрекъснато се кара с Дък и с Денс? Не са ли те отбор? Той просто реши да заеме тази позиция. Това е историята. Ей, внимавай, Денс. Мога ли и аз да стана капитан? Най-силният играч трябва да стане капитан. Така че това съм аз. Разбра ли, Денс? Всъщност, аз трябва да съм капитан на този отбор, защото вкарах от първи опит. Помните ли? Това е факт. Всъщност, аз бях капитан на отбора. Преди да замина на почивка, така че Бенс просто взе моето място. Просто те беше срам, защото аз играех по-добре от тебе. Това звучи като предизвикателство. Да проверите точно сега. Но ще проверим това в следващия епизод. Приятели, много ви благодаря за въпросите. Бяха много и за съжаление нямахме време да отговорим на всички. Но обещаваме следващия път да отговорим. Слушайте лайк, абонирайте се за канала ни, натиснете камбанката и очаквайте новите ни епизоди. Чао на всички! Say no.